Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Тони, тук с мен са KatsBG, Сниперчо и Ювал The King 1. И това ще е нашето оцеляване The TSKA. Накратко, то The... Не ги убивай, бе! Човек, не ги убивай! Абе, не ги убивай, бе, бро! Ще ги видим. Ама ни деве да си направим ферма, бе! Оставете те си пускат яйца. Не бе, да си направим чикън кукър. Оставете само една, оставете уна с Мони. Ето, остайте, аз ще я закопая и тука. Симона, да си направим чикън кукър. Каляне, лак. Ето с тука ще снася. И оня такова. Виждаш ли шугъркейна напред? Е там. Чакай, бе. Върви напред. Мале, тук има различни байоми, бе. Доста ми е силен звук. Те, че ще го намаля малко. То тук има други кокошки, аз ще ги убия. Уби ги приятели. Ама не остайте поне двенки да има, поне две. Една ни е нужна. Що ни е една? Яйца. Тони, имам подарък за тебе. Кой знае цвета ще ми даде. Ето ти го. Кой, Ти го остави, дет пиша. Кое? Ти. Тук бие кокошките, забрах, че трябва да взема шугаркейн. За какво си писал 1742? Там. Тай. Така. Дано да сме. Дано. Кой си усили звуците така? Сори. Абе, човек, звуците са ми на 9. Усили се чува. Анте, Добре, намалям. Пак много силно. Охо, моля, много силно. И колко сега е на 2, на 3 ай? О, пак е много силно. Човек вече лъжиш. Ох, намерих колко. Аз не чувам даже и като стъпвам, човек. Аз чувам. Тъй, че си усиля малко. Чек, Тома, аз съм усилил. Не е основно. То, моето е усилено. Да, хора, че ви искате да гледате как се това. Майкото моето е на 100. Тони, па на мен ли викаш? Анте, Аз моето го спрях до края. Те моето на 100 са чувало, бе. Кой чупи дър? аз. Значи е тебе. Тук има Не много се чува овце. само блоковете. Да, има много овце. Тук до планината имам... Къде си ти, бе? Тук има една планина с вода, там дето ни до шугаркейна, дето ми казва да взема шугаркейна. Не дей да ги убиваш, чули? Аз не съм убил и една. Добре, знаеш какво направи дупка? И Те са горе на планината, аз няма да се качвам. те са горе. Има крава! Не, овце. Овце. Маре, тук има много овце. Може да различава крави от овце. Тъй. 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 Аз Айде, обир. дупка за първата нощ. Аз намерих кол. Затворих едната овца. Ана, къде ще го Тони, снимам? ти на... Аз знам къде, където нали почнах да снимам. Къде си сложи от дърта? Да, На мене ли? как аз, Където си... ти така, къде ти си сложил дърта. Много странно. Познайте колко кол имам. Познайте? Колко? Не, 4. 12. не, 20. не. Так. Колко е? Предам се. Пред нас. Не. Не. Абе, каво. Познайте ли? Намерих си кол. Човек не мога познае, отде знам колко дърти имаш. Колко кол. Познай. Дърт ли? Кол ли?
И аз намерих. Живее на тая планина. Сам да ви кажа. Не отдалеч... от развлечени. Аз Други ще къща. кучко. Бас само си вземам кола, ако му удреш. Познайте колко кола имам. Не позна. 1, 4, Не. 5. Не. 4 по 10. Аз 30. Да. Познайте колко айрон имам. Имаш айрон. Не. Да. Браво, аз па имам овца. Имам 2 айрон. Не нужда не ги убиваме, какво правиш? Аз вече затворих двете и че може да си убием и овцете вече. Аз вече имам. Те две са ни- Ама за кошки имам яйца. Аз къде да живея? Аз тук си направих някаква дупка, ако се шла при мен. Ма не оставя, не ми трябваше. Не ми трябва, аз вика. Игра на... Не го викам, казах. Точка 2. 1.9.2. Ама друг път. Намерих черна овца. Намерих черна овца. Значи има Тя е не... черна. Марш негър. Абе стига си викал те хубавата овчица и аз сега как се обиди и си замина. Не, по-скоро тя отиде в моята къща, почти стигна. Мехе! Къде да имаш гости ми? Андрея, няма влизаш в моята къща. Каляна е момиче ли е? Провери отдолу, Калян. Не, момче съм. Не, овцата момиче ли е? Ти да знам. Провери отдолу и кажи, да, ако е момиче, да знаем. Да ще има население. Не, щупи ми се дървената. Не, чичко, тревичко, аз живея тук, моля. Къде живееш ти? Е, тук отгоре. Еш, Аз тук съм си направил друга дупка, аз не съм да отворил. не се уредихме един отпред, един отзад, друг от дясно, друг от ляво. Аз съм напред, тъй че... Ти беше отзад! Оф, то се стъмва. Верно. Оф. Не знам, ама аз съм на едно бутче. Да. Но съм на 3. Кой скита навън, бе? Майката на Джо! О, Как бях овца. между другото, аз вече имам залегло, така че... Да, събирайте си. Моите. Че аз ще спасам. Ама Така. и то заради кого? Заради вас. Още 2 овце, виждам. Трябва... О, кокошки! Опа, грешка. Овца. Искам да кажа яйца, ама казах овца. Оставете у нас кокошка, където е наспална, тя там да си мъти яйчицата. Тя е специална кокошка. Тя е първоначалната спалня. И да, и като ще правим нов сезон, ще я заколим. Не бе, на нова година ще я колим. Да, да, е много. Да. Как ще я кръстим? Митко. Митака. Митко бомбата. За да го саднем. Не! Да я кръстим Heaven's Brother. Хева. Ти брили си, бе? Ари, добре, Дис Brother. Не. Няма сега. Jonas Brother. Каляна's Brother. Няма. Добре. Не, Дейвид. Не, Деянс брадър. Не, да. Да, точно тъй. Имам много дърва. Аз имам Аз не. 11 обработено и няколко необработено. Аз имам 19 обработено, нищо друго. Кой има ядене? Аз имам ядене. И аз имам ядене. И аз имам ядене 4 бутчета. Аз имам 7. Не бе, аз не говоря за бутчетата, аз говоря за ядене. Аз Да, ядене, аз Мътър. говоря за ядене 4 бутчета. Мътър.
Да, ти... Еми от ние дете от кокошката, но ние пилешките. Не. Ма не, аз нямам такова, аз имам друго. Аз Аз съм имам била... от тая, това беше тя. От овцата. И аз имам от овца. Аз имам от кокошка. Аз нямам пък от кокошки. И аз имам от кокошка. Аз нямам от кокошка. Верно ли? Може да чуете мама като говори, ама това направи. Тука не бе. Туру. Погърми бе. Криперино. Криперино ли? Да му скоча. Скочим. Андрей, изключи си интернета. Ало? Да, Кой ти звъня? мама. Сте по-добре за мене. Гърни. Охо, имам май 20 айрон. Крипър ли бе? Ти! Аз имам... Аз май... Газ няма дно, брат. Аз нямам нито един, аз не съм слезал. Като гледам колко има. Айрон! Един крипър гръмна човек и... Ама ти още не си го обрал. На някой му виждам никнейма. От земя ли? Да, Какво викаш? на някой му виждам никнейма. Той е моя. Виж сега ще клекне и няма го виждаш. Виждаш? Виждам го. Да, ама сега не го виждаш, нали? Сега не виждаш. Да, А сега виждаш. да. Той съм аз. Браво. Много ти здраве. Аз съм си здрава, бе. Много гадно време от крипъра обаче. И така хора да ви кажа, че може да ви малко по-критичко да гледате как копам. Ама, какво да се прави? То, такова. Нещо тя да питам обаче. Какво да ме питаш? Не тебе. Че ми се щупи кирката. Споко ще направя много. По-нататък ще се развием, да ще направим Кора. някаква къща. Кора, Да. тегно си тръгвам и казвам на Тони да спрем, защото някакъв номер ми звъни. Някакъв номер ми звъни и казва, и моля, изчакайте, обаждане от майката на Джо. Чухте от кухнята. Каме камо! Виж колко силно се чу. Ами ти... Кой? Кипипу! Ай, ранкирка. Ми се цупи кик. Споко направи си нова, и аз си направих. Оф, Каляне с твоята кирка. Любимка. Едно айран няма ми стигни хора. За кое? За кирка. Ай, стига бе! Диаманти! Верно ли? Да! Ти на кой левел си? 11. Навънка не стана ли ден, бе? Не съм проверила, аз копам въглища. Знаеш колко са вкусни? Особено като са доближени, знаеш колко ми харесва. И са черни. Бързо се събират. Ще слагаш ли Keep Inventory, Тони? Не знам. И така. Добре. Да, навън е нощ. Надявам се... Още ли е нощ? Да, тук ще излязох.